Вчера реших да практисна малко занаца в ДБ, ама се паднах срещу в много халковидно същество, затова реших да споделя нашия интеракшн, така че се надявам да ви хареса. Та взех зарчето и започнах играта с Фенрир, да ми адне теар каш, и после му играх Фолиш Гудс, и той смукна. Сей да започна и си нямам и на идея какво сложих. Май дроплет и тип лайно. Та той отвори много силна ръка, май. Никой не е чел Химера лайната, тъй че предполагам ми изкара пълния борд. Отворих тревата и знаех, че това е шанса ми за победа, тъй, че се опитах да му бейтна всичко и после да я използвам. Почнах с Юникорн и сяднах раждането. Тъй като имах аква в гроба си, викам дай да призува лайно сърце и да го еба, ама той имаше някаква тъпа карта, дет ме спря. Няма да лъжа този еднорог не банишна, защото има някаква комбинация от карти, който не му даваше. Иначе исках за това, направих Мон. Тука въобще не ме е база Цезара и призовах Линк първо и ме спря, но това не ми промени плана. Тук исках да играя раждането, ама не можех заради някаква слаба карта. Тъй, че сетнах блъф за всеки случай и после раждането, ма той го попна с някаква по-слаба карта. Не ми остави друг избор, освен да сетна едно и копеленцето попна тревата да го еба и в гея. Като се случи това, малко поудях и му викам, че ще го еба в шибания педераст. След този коментар започнахме да сайдваме. Той се идваше доста дълго и ми викна съдя и си викам, то с никакъв шанс да е българян. Тъй, че се правих все едно не знам какво става. И копелето не ми говореше за поне минута и после ми вика, ние чакаме, което ме накара да си мисля, че е някакъв македонец, защото такова съчетание от букви не съществува само в българския. В този момент разбрах какво става и сигурно щяха да ме баннат. Тъй, че реших да се забавлявам. Казах му, тъп педал такъв, защото не ми хареса. Факта, че се обади на съдия. Само щот го обидих, последвах с еба в тъпата оста и му отнемаше сравнително дълго, за да каже нещо. А да ме банат за нищо е тъпо. Тъй, че продължих с коса шанише, путка на ебана и анално податлима риба изтръпнала. Тук вече поудях и просто ми се играеше, но не исках да му дам победата. Затова му викам, пускай е гей и че няма да чакам гейските му номера. Тук вече почнах да се повтарям, но аднах краси ганг, обидата пуска и да не те убия, е тъпо, дебело лайно, която ще бъде спомената в уреченото време. Тук вече се предавах и честно казано си говорех сам, но не бях загубил напълно надежда за това. Продължих с от БГ ли си или Македония Курво, за да разбера дали е българин. Мисля, че след като му прочетох името твърде много пъти, вече си викам, това ще е Драго заради първите 3 букви, въпреки че Драго няма мозъчния капацитет за истинското Дрейко. Но все пак го питах, Драгич, това ти ли си, и помолих да не ме държи в тъмната му стаичка, защото той харесва непълнолетни. Като мен после ми стана скучно, но пак го ебавах и му викам, ей, жена такава, казах ти гей, и се разрева. Може би е вярно, иначе защо би се ядосал така? Кажи си, но тогава съдията влезе и той го поздрави. Съдията попита какъв е проблема и аз побързах да кажа, че не знам само за да ядосам опонента си, но той е леко тъп, и попита съдията дали вижда какво пиша, някакво малко братленце, и съдията ли е българин, накрая се сети да му каже да си ги преведе на БГ. Тук пак се опитах да го ядосам, като кажа, че не ми каза защо е викнал съдия, но след това реших да съдействам на Халко дята и да му преведа, ма онзи рандъм почна да заповядва, ако да става някакво курво. Не си толкова важен, че да казваш на съдята колко бързо да работи, межеше, и да не ме баннат. Ако не бях обидел съдята късно само, що той се прави на готин, ма все. Тая Драго ми казва, че съм болен, но както малкия Лейн е казал, кучко, аз съм ill not sick, и Драго почна да бесне и вика, че не му се занимава, макар че правим това за неговия педофилски задник. След това си позволява да ми каже, че не трябва да съм в ДБ. Може би е така, трябва да съм в леглото на майка ти. И след като приключа с елитното ебане, да й разкаже за причината, поради която беше уволнен от електрото във Варна, а именно за спекулации за педофилия, болен нещастник. Та продължих с превода и казах на съдята, че го нарекох гей, само защото е такъв и че е путка. После отправих неуважително въпрос относно името му. И го завърших с факта, че е курвар. Но после си помисли, че е уместно да пита, защо няма никой нормален в ДБ звучащ точно като американска курва. После наблегнах на факта, че е педофил и го нарекох по име, а именно Драгича Генгста, и го помолих да си продължим играта, за да си получа 5 лева. Ама той се правеше на ударен, затова му викам да си каже името.
и ши скопна. Но не получих отговор за това. Се ядосах много и викам, че и двамата са умрели мишки и че съдията е Халка, но след тези мои изказвания съдията излезе като младо гадже от колата на Драго и каза, че щеше да е по-бързо, ако не пишех. Но това беше голямо неуважение към мен. Затова казах на изтръпналия маймунски задник да побърза, защото и смах секс среща с майка му. Но той не ми повярва и ме банна. Ама не се изненада, като ме видя от тях. След това Халко дята изброя. Ква съм го нарекал? Сякаш не знаех, ама си разтворих домейна. И му казах, че се знаем с него, ама Драго се правеше на недостъпен. Сякаш има аура. Но това, което нарани чувствата ми, е, че Драго не ме знаеше, което е по-добре като цяло, защото няма да му вляза в списъка на жертвите. Ама все пак болеше. Драго си отиде в злодей арката и си помисли, че е готин, щот не знам какво му правят картите, и ми вика, че съм мисплейнал, като сетна друга карта, защото няма мозъчния капацитет да знае какво е блъф. Ама нека се мисли за готино. Бях готов да го колдбайна в чата и да му кажа някои много интересни неща, ама ме баннаха и можех само да гледам отстрани думи походещи си за Драго. След това флиртума с Халко дята и напуска книжарницата. Надявам се реплея да ви е харесал и гледайте видеото за бургаския лор в събота иначе. И вие ще станете изтръпнали риби, като Бочко и Драго.